Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Shadowhex, мен са Злати и Балмапа. И това е вторият евент в Shadowcraft, който ще започне точно след няколко секунди. В момента е 29 и след няколко секунди ще започне евента. Мисля, че хората са по-малко от преди, 20 са, преди бяха 21. Без нас са 17, така че... Добре. Не, преди бяха 24 точка, като почнахме. Как че бяха 24, бе, ти добре ли си? Така бяха, мен си. Абе ти добре ли си, бе? Както виждате, сме направили няколко... От кой се чуват кучетата как лад, бе? Злате сигурно. Поред мен е от тебе. От Злате са. Айде почваме. То вика, аз излизам, тук са най-гадните хора. О, не. Айде да почваме и 30. Почваме. Така. Всички на Hunger Games, къде са? Бързо, покажете ми. Къде е това, бе, по дяволите? По дяволите аз съм 30 левел. Гамс! Ай, Злати, идвай. Идвам. Бързо да сме един до друг, животно. Процедурата ще бъде същата като миналия път. Аз и Злати сме комбо в тим. Как да влезем, адове? Добре, Злати, ти си чак на другия край, виждаш ли ме? Аз те виждам вас. Сега сигурно са, може би са по-малко, защото нали в момента играят Бразилия и Чили. Абе, доста добре. Колко човека сме вътре, един, два? Нещо ми ладна. Еба ти какво се опитваш вас и да изгледнеш? Чакай, 14 човека са. Хайде всички на Survival Games. Васе, не знаме, че си там. Ама нека ме Аре, питам. ще двама. Пита къде е Shadow LIT. И аз казах, аз съм там. Сигурно за това, бе. Сигурно за тима нещо те пита. Добре, още 3 човека. Някой май ще са тим. Айде аз ще съм към вашия тим. Ти ли, бе? Да. Сега че ти насилиме в началото. Аре, Ако спечелиме- ело, кръщата от туалетната и Ако ние тримата сме на първо, второ и трето место, следващите трима ще получат наградите. Ти няма как да си на трето. А, така, от и тебе, че те пребивам. Добре, да, аз си казвам. Ако оцелееш сам. Ако ние тримата сме на първо, второ и трето място, следващите трима ще получат наградите. Значи четвърто, пето и шесто. Добре, почвам. 3, 2, 1. 3, 2, 1, старт. 10 секунди до старт. Злати! 10, не, 9, аз- 8, 9, 6, 5, 4, 3, 4, 3, 2, 2. 1. Пържоли, мамка Хайде му! се, пържали Ян също. Ли те О, изглъзга всичко. аз нищо не съм вземал. Тя всичко изглъзга за секунди. Злати, Само идвай! пържоли взема. Злати, къде си? Аз всичко... Аз доста неща взех. Къде си? Къде е главната животно? Къде гла... Елате към магистралата. Ебе, надоле тръгнах налево. Опа, first blood. Бързо, вземах нещо. Това ето те тебе. Вземах панталони, Васе, бързо имам панталони за тебе, бързо. Айде, идвай към главната там. Не знам къде е, няма да си на представа. Айде, бе, един Към път е. магистралата, бе, Злате, към Бързо. моста. Иляне, да ги убиеме ли, бе? Аз съм на мосто съм ела. Идвам. Стой там. Не се движи. Идваме. Бобо ще какви идат. Спокойно, бе, тука съм. Ме, Злате. Ето ме. Къде си, бе? Сега се качвам, стой. Ето ме, виждаш ли ме отдолу? Това си изчакаме, дебил. Не. Кой е дебил? Айде, Васе. Бързо аз имам паржоли, как толкова бързо ми се изхъби храната. За тебе идва някого ли? Това е Илян, бе. Или за тебе идва хиляда. Да го пребиеме, трима сме. А бега, бе, те са много. Те са гвардия. Беги. Това се бега, че до теб. Не, бе, идиот, блокваш ме. Изчезвай тук, аз съм бърколист. Майко, как се мене Ако нещо трябва да ни бият, аз се жертвам. Ако Иляна ти скочи за нас. Искам да се чуе sacrifice. Аз пак ще те отепат. Къде отидеме, Златен? О, не, паркур. Качвай се по дървото. Паси се, Не, майко! Убих го.
Бегай, тапанар, Раско, забавим го. Васи, Стигнали ли сте? Убих го! Го дабъл кил! Кил! А, къде? Отбиха ме. Наско. Нас в лудото. Бързо, аз съм една къща и се крием. Няма да се жертвам. Аз ти си много зле, аз ти спасих живота, а ти. Аз такова, злати гледай, аз махам с ръце таков на камерата и се кефим и ляз зад мен умира аз. Музикална кутия, ама се ние си спириме тук. Кажи координати, аз не знам координати. Координати. Епа, координатната система на... 9 човека остават. Значи 7. Мама, синема. Охо, тук има скриш. Виждам човек! Той ще бъде пребит. Независимо кой е. Само да не съм аз. Охо, чест. Мерси. Къде се завях, бе? Аре, къде си, момче? Търся хора. Къде си? Тук има някакъв изрод. Аз ви- Васе, ти си май отгоре. Аз виждам един долу. Това не е то, това не си ти. Това е някакъв изрод. Сайран меч по дяволите. Кога Охо, го взе? айде. Iron chest. Елате пинце при батко, имам Diamond Sword. Да бе, да, Diamond Sword, тега па немаш. Викам се по него. Имам един... Тия си избиват се хората в това. Тила една гадни имам само. Холи шит, Къде си, виждам. ма? Виждам някакъв ник, стой! Спри, Я- ти ли си? Я си Не. дех на покрив ли е? Не. Човек, идва някакъв към мен. Да бягам. Айде да те тебе. Аре да го връхлетиме. Злате, той си Сайран Sword! Върхлитай! Не бе, слудене. Злате, би го! Убихме го. Уби ме. Добре. Те ти една перла, за да избегаш. Дай ми нещо друго, де. Golden Sword. Дай ми. Golden Sword. Дай ми нещо. Искаш ли? Панталони имаш ли? Нати Не. панталони. На. Имаш ли нещо за мен? Нямам нищо, аз съм фул ледър. Бутуши, глава. Имам само... Полега, омага. Аз съм фул с козина. От овце. Нека тук трябва да има Хора, нещо. казваш, ще гледам клип как ми. Трехотен бутон, Васе. Зад мене ли си? Окей. Ще това. Хладилник, така. Чакай малко, там има чест. Васе, да ми отвориш тук. Васе, Къде? тук тази вратата се затвори, няма повече да се отвори. Ето, ледър бутуши. Има един, ела да го убиеме, може да раде. Айде бе! На фул кръв ли си, бе? Да бе. Има и Я да паржоли. си сям една паржолка, момче. Ама нямаш такива бе, тия дават малко... Що като тъмън, на мене малко ми трябва, две ми трябва. Добре, тук видях някакъв... Добре, а от тебе ли е Iron Sword-а? Нека не тук беше, си спомням. Ела да ти му кажа нещо, Васе. О, не, Wonderland! Искаш ли да влезе, бе? Няма никога да ни открият. Е тук в Wonderland. Къде си ти бе? Близо до Wonderland, една огромна къща, огромна. Човек, къде отиде? Видяхте. Добре, аз отивам Горе- тази... След това, бе. Лос Сантос конференц Аз хаус. отивам в другата. Опс, къде отидех аз? Що направих Васе помощ? Степенка, ате. Васе, аз съм те тук отгоре, момче. Добре, аре, слизай долу. Ела на моста отгоре. Как да се... Добре, намерих път. Той че бе сърби крака. Тук трябва нещо да има по те покриви, според мен. Айде бе. Ела на тука бе. Там е често, виждам го. Ха! Къде? Виждам го и аз. Стрели ледър кап. О, Добре, айде идвай. айде, вече съм... Да, ти имаш по-хубав екипмент от мен. Ева да си влезем вътре от това. Не бе, идвай тук, тук има стълби. Къде са? Там можеш и да отидеш, бе. Може. А. Стълби, то си е път какви стълби. О, Добре, Господ. хънгър бара. Не ми е трепнал. Няма вече нищо за ядене. Свършва ми се храната.
На кой звъни телефона ми, Злате? Майна Васе. Да. Оно, очевидно е, че от тебе е майна Васе. Тук къде има чест? О, господи, не мога да намеря. Enchanting table. Аз съм 30 левел. Майна тебе ти звънеха, а вас. Златен Enchanting table, идвай, аз съм 30 левел. Си енчантна. Как се влиза Къде тук? има Enchanting Table? Вътре в това, там дето бяхме. Само че една от тръчките трябва да отвори вратата, ама не се знае коя. 7 човека остават. Аз ще ти кажа, скрибуци там. Скрибуцаш. Оф, не мога, излизай от тук, идвай. Чекай бе, трябва да си енчантнеме нещо. Кое? Аз съм фул лидер, какво ще енчантваш? Е тази ръчка. Не, тази за тъпите лапи. Я, дърпай, аз ще ти казвам Ти кога. провери ли тук некъде изтея дали идема? Един пише шапка Чест! страх. Ето го честа, видели го ти? Не, какво има? Уден Sword. Добре, давай, казвай и отваряй врати, чудеса, там дърпай нещо. Чекай. Ама ако си енчантеме, че е по-добре, момче. Знам. Па дай, аре. Упс, опитах се да я строшим. Ох, викам, отвори се. Айде бе, отваряй. Нещо става ли? Тук рипам по плочите. Оф, не, излиза от тук, идвай. Губиме си времето, човек се реста... Бразилците, как ме вкараха, бе? Злате, какво стана, бе? Забили ти, бе? Къде отиде, бе, Злате? Ето не бе, тук съм. Къде Бъда си? надолу. Йорав ли си? Къде, бе? Ти ми застана във въздуха и изведнъж се телепортира там. Добре, идвай на тука надолу. Аха, чест. Къде, бе? Flint and Steel. О, не. Оди па ми е запалка. Тук дали ще има нещо в този микробус? Тук най-вероятно може да има нещо. Те глупост. Тук има паркур. Силно накрая има чест плюс... О, не знам, няма да рискувам да влизам. Васе, Аз влизам. Злате, поне дай си айрон бронята, ако влизаш. Васе, вирус пише как да стана билда. Злате, дай си бронята, грозник! О, Аз съм професионален паркурист. виж го, Злате, колко е зле. Момче, тук трябва да вършим някакви ужасни Нещо неща. Майнкрафта ми зацепи. Накрая има само един тъп чест. Вирус ми пише ех, обаче аз нещо не мога да му пиша. Чуеш ли, Васе? Да. Заби ми Майнкрафт. Дима, бе, да не паднеш, ще убия, ако паднеш. Имаш айрон броня, не ми я даде. Майко, то как ще падне? То как ще падне, просто... Паркуриста стигнали ли айран? Само айрон. Бутуши, айран и ледър. Всеки работи. Сега с первата най-много, че си измъкнем. Изпева ти, че си изтрупа. Си изтрупаш фламата и ще видиш. Ако паднем лавата, я се телепортим с това, бе. Че избегам, ще си мислиш. Пробвай се да я фърлиш до тука перлата. Епа много ясно, че ще отиде до там. Еми, фърляй. Ето го. Дай ми нещо, бе, ти си с две арен неща, дай нещо, дай... Чекай, момче, оти не мога ям паршолите. Аз съм на фуга. Айде, бе, дай ми нещо. Не може нищо, бе. Ей, грозник. Ще ти дам. Чей са. Сан Андреас. Рескю. Аре, бе. Сан Андреас. Да. Момчете, колко ли човека са останали? Леле, как бе? Ево, бе, Манганди, тук нещо има, май. Чест. Да. Голден. Охо, сега си ги сложим. Чест не. Така. Тук нещо от тези коли смръдливи. Може да има. Чест! Как те влезна по дяволите? В една кола има чест, злати. Ево, че влезем. Как? Това е въпроса. Значи видиш. Къде е то чест? Е, вътре в тази кола. Епа не можеш да цъкнеш през прозореца на това.
Видях откъде може да влезне. Ръчката не може да се натисне през прозореца. Ело им помогли да се качат тук, бе, животно. Васи Вирус ме пита Ай. как да стане билдър. Чули, Васи? Мутни малко сега, не мога. Как да стане билдър, ме пита. Не може, бе, човек, все още. Добре. Тук има нещо като Dungeon. И канал има, Васе бързо влизам в канал. Не, бе, ти излие ли си? О, бе? чест! Как? Мелон, мерси. Чест рестокт! Злате, връщи се тук някъде намери чест. Гърмът се след кавица. Нали тук намерих аз чест е там, е там под тази кола. Диди! Нема що. Пълни буклуци. Човек, къде има честове, бе? Ело канал, че се набутаме. Айде, влизай в канавката. Ела, на тук. Тук имаше чест, бе, преди малко го вземах. И изписа чест, не. Добре, не е ресната, оди съм го вземал след. Закъснял съм. Че малко да изпапам малко перижалики. То Аз стига, бе, те стига са 4 очада, що я нищо не мога видим. Уж един човек остава и следващите трима ще получат награда. Как, бе, ти лут ли си, бе? Па Шест. 6 човека сте вътре. 6 човека, минус 2, 4, още един трябва да умари следващите. Точно да, аз казвам уж един човек. Нека е, тук имаше честове, нали? Да, спомням си, тук един се беше заглавил някакво. Беше влезъл в това тук някакво... Да, отгоре някакво се беше качило. Имаше небе отстрани, имаше така, такова само, че не можеш от тук. Ето тук между тези храсти има. Май. Тук има със сигурност си спомням. Само че... Ето го. Храна. Добре, да тръгваме към центъра бързо. Защо? То сигурно няма да има никой там. Точно де. Не, няма да има нищо. Що нищо? Никой няма да има според мен. Ти вече са си видели, вземали са всичко и айде. Точно е тук център някъде. Да, верно не кажем тук. От тази къща, че влезем аз. Имам добро чувство. За хумор обаче. Да. Не, кажете на Кирис. Злате, виждам един! Виждам един, запътва се! Къде си, бе, момче? Момче, гоня го! Ще те пребие, моля ти се. Не рискувай тъпия си живот. Той не можа да ме удари нито веднъж, бе, човек. Преби го. Добре са следващите трима, нали? Да. Чакай да ги снимам, защото ще ги забравя кои са. Той имаше... Аз виждам те тебе, аз отивам къде центъра, момче. Ето го центъра. И аз го виждам. Сега няма нищо вътре, ще ти кажеш. Аро, Каледър, Пери... Там ли си, бе? Там ли си? Ледър, да, бе. Как, бе? Кога? Кога? Че тук няма нищо, бати букуците. Да. Пълни букуци има. Как да видя колко кила съм, бе? Нищо няма от те бараки грозни. Аз съм вече на godlike, сигурно. Я никой не съм. Не съм добавил все още антиспам това. Кажете му да спре. Не, сами. 4 ендър перли, това е уникално. И аз съм с перлите. Я че си ги сложим тук точно. Да може тогава да отиде с телефон. Искам да е готово. Къде сте, бе, хора? Аз... Дири, човек, като прибирахме от училище в едно такси, само на този таксиметрджията му звъни телефона и само жаден съм, като смок, като кладенец, дълбок. Само като го каза, човек се... Крапи, фанта, супер секрет, грас, бокс. Не, това е яко дебил. Добре, Злата, изгубихме се. Чекай малко, аз намерих. Брат, изгубихме се, брат. Да. Кой трябва да банне? Никой. Аре, Васе, са, къде си? Аз съм на центъра точно. Добре, идвам към теб. Имаш ли нещо за мен, бе? Не освен ледър. Аз не знам къде е центъра. Ела на моста, видиш ли умор? Да, виждам два моста. Там е центъра. Виждам те. Някакъв скач такъв. Ние не те виждам.
Виждам. Пребърка ли тази къща тук? Пребъркал съм, не знам, ще съм пребъркал. Нещо пребърквах тук. Добре, идвай с мен, айде, стига си се бавил. Ужас. Чекай бе, ама нали трябва да намерим често нещо и... Еми... Търси Аре, ме. си оттам, барак. Къде си? Излезни на пътя. На пътя съм. Ето ме. А- С какъв Хайде, свор си? излизай. Я да видя с какъв свор си. Те. Да! Да. Такъв ли? Отдалеч изглежда като Iron Sword. Викам, край, той ме преби. Ау, чест. Къде бе? Храна. Да. Лайна, не искаш ли? Идвай тука. О, кукът. Това е такава печена. Добре, айде идвай. Страхотно. О, не, ужас. Списна ми от този дъжд, това се. Не ми го махни. Не мога, нямам никакви права, докато съм в Hunger Games. Нещо странно има тук. Това се излиза. Чест, аз тука го пребърках преди бе. Имаше храна. Идвай. Добре, от тука. Идваш ли? Ела, в тези къщи ще влеземе. Тук има заден ход. О, holy shit. Какъв е то под бе? Нямаш то. Добре, къде сте бе хора? Трябва да му танко. То танк трябва да има нещо у него. Нали така? Да. Що ме... Канавка, Лили Чест, Iron Sword, Golden Chest. О, дай ми Iron Sword, да молим ти се. Няма нищо в този танк. Holy shit. Съжалявам, мога да ти дам само едно нещо. И Golden Chest Plate мога да ти дам, ако искаш. Ева ти дам. Какъв? Не искам. О, чест. Нямаш то храна, бяй бе. Ай, бе. Ходи по дяволите, куче. Аре, пръкай нека. Пръкай. Не бе, тука няма нищо бе, Дейв. Добре, защо не ми пада тъпия хънгър бар? Ама те къде са хора бе? Не знам. Ма нощ е, пълен буклук. Специално тази нощ. О, Филяне, вземи го направи, де молим ти се, телепортири се в този world. Виждам един. Двама. Аз виждам, двама. Къде си ти? Те тук съм. Сега ще ги локалтирам. Това съм аз. Ето те тебе, къде е то други? Вътре, те са се затворили, това не е честно. Къде се затворили бе? Вътре! Що правиш бе моя, що си легаш ти ненормален? Вътре са те, нищо нямат, ама са вътре. Нека да друга се влезнали бе момче. Отвътре се затварям. А? Къде? Вече аз не ги виждам. Сникнали са. Отворете вратата. И да умрете печелите. Еми има ръчка, ма. Ръчката е отвътре. Това е такова, нали знаеш? Това тук, нали знаеш, че е стриптископ, нали знаеш какво се прави вътре? Така или иначе. Да, но не ще да видиш. Къде е ръчката? Айде! Ама отвътре ще ела, влезни да видиш. Ето, ръчка, цък и айде. Да. А мога ли се телепортирам през вратата с Ender Pearl? Иляне, трето место пиши Coffee Crips. Кой? Йоти не искаше да отвори това? Не знам. Пиши Coffee Crips. Coffee Crips 12 печели трето място. Васе, спри с тези телефон. Спри с тези телефони, заглушава микрофони, сега си говори, после аз съм виновен. Офай бе! О, Васе, ти нямаш памет в iPhone-а, глупак. Аз ли? Да, пълен ти е с
клипове тук, аз ги трием. Злате май става. Злате, ставаш ли бе? Говори. Злати. Май Васката ще продължи играта или никой. Ехо, Злати! Еми, какво да се прави? Умирай. Холи шит, колко много храна. Ти злати ли от епа, бе? Да, бе. Него не го броиш. Друго няма какво да взема от него. Хъгалист. А, не, той е последен, бе. Иляне, кой? Венци Чиф е последен. Добре, Иляне. А кой беше предпоследен? Аз съм го снимал кои са. Кои са? Кои бяха? Чакай, сега ще ти кажа. Значи Кофи Крис 12, Дан Басти, Венци Чиф. Значи това, как го каза? Чакай, аз съм ги записал, бе. Иляне, ела в Hunger Games да телепортираш един човек при мене. Да мога да свършим Hunger Games. Е сега. Айде бързо дем. Айде пиши ТПМВ пъли, как беше? Чакай, бе. До тебе да се телепортна. Абе, май идва към ми, не знам, стои малко. Добре, телепортни се при мен и го телепортни при мене. Да мога да приключим по-бързо. Той така или иначе ще вземе награда за първо място. Добре, телепортирай го тук, казва се Кофи Чиф. Или как беше? Много съм глупав. Знам! 3 часа пишеш и накрая нищо. Ти се телепортира при него. Накрая се телепортнах при него. Знам, зле си като... Как да го телепортна? ТП, неговото име, твоето име. Пишеш като бабичка, човек. Телепортира ли го? Па май да. Май да! Аз имам... Човек! Как се каже? Как беше, бе? Ти не можеш ли го телепортнеш? Ето го, Васе! Той ли беше последният оцелял? Той ли беше? Не. Махни го той, обърках. Кой беше последния? Махни го тука. Как да го махна, бе, човек? Добре. Пълен фейл си. Добре, какво правя? Добре, не ми дава да го телепортирам. Телепортири го ти. Телепортнах го. Къде? Къде го телепортира? На спална. Кой спаун, бе? Ти кой Ти си много телепортира? глупав, бе. Кой телепортира на спауна? Връщай се тук да телепортираш това. Този другия телепортирах на спална. Добре, ела да го телепортираш тук, човек. Чакай, бе.
Трябва Не да... ми дава. Не ми дава. Е... Къде се? Добре. Къде си? Айде, би. Няма какво да го чакам. Как уби? Паливнах. Добре, сега победителите ще си получат наградите в моя офис. Ама чакай, напиши на кои да дойдат. Аз ще кажа сега, стой. Ти ще кажеш, ама те как ще разберат, глупав ли си? Как, като ги телепортирам? Как? Добре. Така, кой е на трето място? На трето място... Данбаст. Дамбаст. Ще спечели Diamond Sword с какво? С какъв енчант? С Не знам, телепортирай го. Добре, че само да измисля някакъв енчант. Power. Така, Power 1. После Power 2 и Power 3 на първо място. Така. Готово. Кой беше? Айляне. Кой беше? Данбаст. Мисля, че той изключи... не, тук е. Опа, той аз обърках. Дамбаст. И така. Дамбаст, ето, това е твоята награда. Кой е на второ място? Чак сега ще кажа. Кажи дем. Кофи Крипс. Така. И на първо място кой беше? Венци Чиф. Така, гледам с да му свети, може да